Ама обърнете се Сега, към искам всички Рая, обърнете се. да клекнете тук пред дамите, моля, да застанат прави, а момчетата... Ама Стаси, моля те, поднеси... Ама не се вижда, не се вижда, не се вижда. Ето така да го държат, а вие застанете зад тях, за да могат родителите да направят и... Вика. Всички деца заповядайте. Приятели, нека. Ела тук тази страна. Прекрасна моя. Ела така. Ето тук застани. Така, за да могат да отхванат родителите, че стаята ни е малка. Госпожо? Да, благодаря. Благодаря. Супер. Сега, ако ме позволите, мили родители, искам да взема този прекрасен подарък, който ще връчим след това, разбира се, на учителите, защото сега е момента децата да прегърнат своите учители и да им благодарят за тези 4 години. Да, Кеви. Една голяма прегръдка за нашите прекрасни учители. Така се прави.